Добър вечер, уважаеми зрители! Гледате Линия култура на живо от студиото на Българска национална телевизия във Варна. Днес темата ни е изключително интересна. Гостът ни е индивидуалист, неповторим по своето присъствие, мисъл и действия. След малко обаче за него. Преди това, изложбата Ахимса не насилието, посветена на една от най-ярките фигури на промяната в миналия век, Махатма Ганди, гостува през месец декември в градската художествена галерия Борис Георгиев в нашия град. В експозицията са включени 37 работи на художници и скулптори от 4 държави. Бъдещето зависи от това, което правим днес. В деня, в който силата на любовта ще наделее над любовта на властта, ще научим какво е мир. Това са малка част от духовните послания на учителя, философа, бореца за свобода Махатма Ганди. Изложбата, посветена на големия хуманист, е продължение на първата Махатма Ганди «Сила на истината», представена преди 5 години по повод 150 годишнината от рождението му. Тази изложба, този проект Ахимса не насилието е фокусиран върху метафизическия принцип Ахимса не насилие, не разрушение, който е всъщност стои на първо място в хилядолетната традиция в учението за човека, учението за правилния живот, правилното поведение на физическо, ментално и духовно ниво. Заглавието на експозицията използва санскритската дума за ненасилие Ахимса, а идеята тя да бъде осъществена е на професор Емил Попов, професор Станислав Памукчиев и индолога Йорданка Боянова. Творците, които участват, са сред най-големите имена от няколко поколения български творци. Около 100 години, може би и повече, отрязък от време, който обхваща създаването на творбите, което всъщност е поредното доказателство, че българските творци са съпричастни не само, а носят в сърцето си тази идея за ненасилието. Самата същност на изкуството всъщност е ненасилието. Ненасилието е в сърцето, в центъра на всичко добро. В изложбата участват големи имена на творци от различни поколения, сред които Светлин Русев, Павел Койчев, Емил Попов, Станислав Памукчиев, Свилен Блажев, Веселин Начев, Милко Бошков, Нина Русева, Мартин Трифонов. Това е една богата изложба, но с много високо качество на участниците, самите творби също, в различен стил, разбира се, от абстрактното, от фигуративното, от информалното, т.е. една материална предмет на живопис, в скулптурата също абстрактни и фигуративни творби. Така че идеята за ненасилието, която се интерпретира в тази изложба, всъщност опира несъмнено до насилието и до един драматизъм в тези творби, който живее почти навсякъде. Милко Бошков, който е зад нас в тази тъмнина, където живее един дом, една къща. Тази тъмнина е прорязана от някаква божествена светлина. Във втората част на картината на Милко Бошков има и стих на средновековна китайска поетеса, който гласи: «Недей, недей докосва с крак най-горното стъпало». Това е хубаво да се знае от всички тези, които отиват на върха на всяка една сфера, защото там е много трудно, там има колизии, конфликти, страдания. И ето, това са мъдри творби, мъдри художници. В изложбата е включена и репродукция на портрет на Махатма Ганди, рисуван от големия художник Борис Георгиев. Оригиналът е в колекцията на градската художествена галерия във Варна. Тази рисунка, създадена от Борис Георгиев в началото на 20 век, на живо портрет от Махатма Ганди, тя е просто един символ, един символичен знак, който участва в изложбата, защото идеята за ненасилието естествено е свързана с Махатма Ганди в по-нови времена, защото в старите времена все пак християнството също въвежда идеята за ненасилието чрез любовта към ближния. За Махатма Ганди ще посоча непременно портрета на варненския художник Цанко Цанков, който е изключително добър, много сериозен, реалистичен портрет. Откриването на изложбата във Варна уважи посланникът на Индия у нас, негово превъзходителство Санджай Рана.
Аз съм много щастлив да съм с вас днес по няколко причини. Едната е, че това е изложба за Махатма Ганди, който е бащата на Индия. Прекрасно е да видя тази експозиция тук във Варна. Това е правилното място за изложбата, защото е думът на вашия известен артист Борис Георгиев, който се е срещал с Ганди. Тази изложба е на едни от най-именитите български артисти. Изложбата показва, че в живота има много дълбоки нива на отношения. Много сериозни отношения, в които живее и страданието, живеят и човешките пороци и жестокостта, защото човекът се оказва, за съжаление, много жестоко същество. И че също тази драма трябва да се противопоставим и най-благородният начин за противопоставяне е изкуството и културата. Завършваме с едно от посланията на Махатма Ганди, който казва: станете промяната, която искате да видите в света. А изложбата ще гостува на Градската художествена галерия във Варна до края на декември. Как е изразен европейският облик на нашият град преди 100 години в календарът Стара Варна за 2024. В студиото е неговият съставител, небезизвестният Ламбрин Сотиров. Добър вечер, добре дошъл. Добър вечер на всички. Сега, за календара сме си говорили много години назад във времето. Предлагам все пак да има някаква хронология, разговора ни. Кога започна да издаваш календарите и по какъв повод? Това стана през скорошната 1998 година. Тогава решихме, че трябва да направим такъв календар, който да покаже европейския образ на Варна преди 100 години и го кръстихме Варна изпраща 20. Той беше за 2 години и мисля, че има много ценители, които още го пазят върху гардеробите за 99-та и 2000-та година. Но сега, като борих на пръсти и като погледна гардероба на дядо ми, върху който пазя календарите, виждам, че тази година току-що издадохме 25-я календар Стара Варна, което за мен е много голяма радост от една страна, защото в България няма нито един град, който да има толкова дълголетен исторически календар. Това е голяма гордост за мен. И голямо съжаление за другите градове. Разбира се, разбира се. Ето и корицата на календара. Тя е истинска европейска улица, най-старата, между прочим, една от най-старите. Това е улица Преславска. В ляво се вижда църквата, католическата църква, в дясно сегашната областна администрация. Това е улицата, която е най-богатата във Варна. И аз се наричам реката на парите. По тази улица, отгоре надолу, от север на юг, се стича житото на Добруджа, а от юг към север, от великолепното древно пристанище на Варна, текат стоки от целия свят и пари, пари, пари. Затова това е улицата на парите. Тук са първите европейски офиси, а първите европейски дюкяни, да наречем с старата дума, и първите европейски витрини. И от тук тръгва Европа. Защото тази улица, освен до пристанището, е много близо до ЖП гарата, която свързва нашия град още от 1864 с Русе, който е първия европейски град България. Казвам го на всички от Русе, че втория град, това е признато и го признавам, втория град е Варна. Макар че Варна е по-стария град на земното кълбо от Русе. Сега, освен това място, което е на корицата, кои са останалите фотографии и места, които си подбрал за цялата година? Това са фотографии от един район, който не е много голям, но можем да видим неговите промени, неговите метаморфози във времето, как върху едно- и двоетажните къщи и бараки израства модерния европейски град, който е строен с перспективи да служи на гражданите на Варна стотици години. Тоест, какво искам да кажа? Създаването на съвременна европейска Варна е грандиозно дело.
защото това е дело, което да оставим на много поколения напред. И тези сгради, тези булеварди, тези улици са строени доста време преди да има нужда от тях. Това е другото, което е много интересно. Ето сега, сега в момента виждаме булевард Мария Луиза. Построен с много големи скандали. Тогава хората казват, няма да си дадем файтоните, няма да си дадем магаритата и каруците. Какво е, каква е тая улица? Тя не е толкова широка. Така. Да, обаче се оказва, че това всичко е верно. И сега, 50, 100, 100 години, 120 години по-късно, вече говорим за това, какво ще направят хората, когато трябва да си дадат автомобилите. Защото идва и това време. Няма да има автомобили. И това не е чудно. Ще има други превозни средства, по-скоро по въздуха и под земята, разбира се, за да бъдем много по-спокойни. И тогава какво ще кажат хората за автомобилите? Да видим. Това е интересно. Тук виждаме откриването на морските бани. Една уникална фотография, която събира с голямо вълнение целия град и околностите. А това е аквариума, строен в самото начало на 20 век, открит като аквариум е едва 1932 година от негово величество цар Борис III. Мисля, че само за месец май не можах да позная снимката. Реагирам така, защото вероятно има зрители, които по същия начин гледат и се опитат да познаят там местата. Така че е добре всичките месеци, които имаме, да ги споменеш. Разбира се. Това е легендарната гостилница Гъмза и честването, това е на Трифон Зарезан. Само, че точно преди 100 години да дойде 2024. А това е градската градина, погледната от градския часовник, току-що засадена от легендарния европейски градинар и паркостроител Антон Новак. Герой на България, който тачим и до сега. И доколкото знам, Радио Варна се готви много сериозно да съдейства за превръщането на къщата, която е живял в морската градина, в негов музей. Това е прекрасно. Морската градина и той заслужава тази съдба. Сега ти ни носиш и два предмета да обясниш каква е връзката им с Стара Варна и с тематиката точно му по тези улици, година. За които говорим, в централната част на Варна, разположени по улица Преславска и около хотел Мусала, този уред работи преди 100 години. И какво е това? Музея Стара Варна, музея на старата фотография, пази десетки такива загадъчни предмети, които са на пръв поглед неразгадаеми. Ето какво е това. Това е състояние на одеколона на изхода от фризьорския салон и от браснарницата. Когато влезеш, ще постригват и ти правят фризура, а на изхода, отделно за дами и за господа, те изпръскват с одеколон, тъй като по това време няма парфюмерийни магазини. И одеколона, колкото да е, и парфюмите, колкото и да е странно, се внасят от пристанище Варна, в бъчви, шишета и в никакви други опаковки. Не като сега, всеки в банята си да има по 20. Тогава има един, два, пет за целия град и по ароматите можеш да различиш кой къде си е подстригал, кой къде си е направил фризурата. Това е много интересно нещо и този предмет може да бъде видян по всяко време в музея Стара Варна, на който съм основател, защото той е герой в една история. А другият предмет какъв е? Другият предмет, той е малко по-странен. Това е перпетуум мобиле, т.е. вечна машина. Това е бастуна за пътешествията в Стара Варна. Той е от три части и по принцип може да се вози в малка пътна чанта преди да бъде сглобен на мястото на голямото изпитание. Но, освен, че е изключително удобен и много добре запазен, той пази няколко тайни.
тази вечер мога да кажа само за една от тях. Еха! Така, това, което се вижда или не се вижда. Вижда се много компас. Добре. Да, компас. Много млади хора, между другото, не са виждали компас, така че... Не случайно този компас е тук, защото това е верно. И когато хората дойдат в Стара Варна, в музея Стара Варна, те загубват ориентация. И тогава питам къде е север, къде е юг. И почвам да показвам. И тогава отварям този бастон и казвам, ето, вижте посоките на света, къде се намират. Може ли да го погледне? Показва ли сега посоките на света? Разбира се. Ами, да. Искам така да ти кажа, теб се познаваме от много години, че в действителност съм ти благодарна за жеста, за това, че донесе този предмет с компас, който може функционалността му каква е, за какво се е използвал. Той е опора за ходене, първо, за тези, които ходят много. И второ, компаса винаги показва посоките на света. Дори да се загубиш, той може да те изведе при време, когато има облаци, ти не можеш да се ориентираш по слънцето. И нямаш никакво средство за ориентация. А няма телефони, да се разбереме. Няма GSM и няма компютри, няма нищо. Има само това. И така. Тези предмети и още много други могат да бъдат разгледани в музея. Стара Варна, както, да. Да, както и календарите. Аз не успях да те прекъсна в началото. Ти каза, че много варненци държат календарите си върху гардеробите. Аз обаче имам един, който е от минала година и го държа тук на работното си място. Това, че от минала година, за мен няма никакво значение. Аз просто се радвам на фотографиите му и ги сменям тогава, когато една от тях, да кажем, вече ми омръзне. Така че този емоционален момент към фотографиите, които съдържа календара, някакси няма никакво значение за коя година е, заради художествените му качества. Календара е само повод ние да разпространим този малък импровизиран музей на града, който показва определени периоди от живота на този град за последните 120-130 години, откакто имаме фотографии в България. А тези фотографии са едни вълшебни прозорци през времето, през които можем да наблюдаваме развитието и живота. И да се извадим съответните поуки и най-вече да спечелим положителна енергия. Защото хората тогава са живели по други правила, с много по-висок морал и са били много по-щастливи. В края на нашия разговор искам да отделим няколко минути. Следващата седмица ще ни гостуват от театралната формация Златното ключе. Навършват половин вековна история. Ти имаш изключително интересни спомени, които те могат да бъдат обект на няколко предавания, но все пак в няколко минути ти си един от организаторите на театралната формация. Мога да кажа, като участник, активен участник в Златното ключе, че това е легендарна формация. Това е десетки години най-добрия детски театър в България. Нямаше такова нещо. И половината от плеядата велики актьори, които виждаме в момента, са излезли от Златното ключе. А какви са твоите спомени тук от това студио, в което сме в момента? Ами точно преди 50 години заснехме точно тук, на това място, мюзикъла Весела хороводна приказка или Ха да видим кой кого. Историята е много приятна. Става въпрос за три дъщери и един много меркантилен поп. В какъв състав бяхте тогава? Тогава бяхме, може би, 25 човек. Интересното е, че Катя Папазова, Бог да я прости, която е главният художествен ръководител на този театър, сега е нейната сестра Сия, Катя Папазова написа специална драматургия за това представление. А след това Арам Берберян, светла му памет, прекрасният варненски композитор, написа точно за тези герои музиката. И това беше показано в това студио. За нас това беше точно тук велико преживяване.
защото за първи път се докоснахме до телевизия. Беше доста студено, а хората, някои още са тук, бяха доста строги. А кого визираш? Панайот Стоянешки е тук. Стои от операторите на предаването? Оператора Панайот Стоянешки. Георги Смилянов беше тук, да е жив и здрав, вече на 91 години. А Георги Смилянов. Каква е емоцията? Едва ли може да се изрази с няколко изречения, но все пак при спомените за учредяването на Златното ключе преди толкова много години. Сега, първото нещо, което имам да кажа, че стана с много работа това цялото нещо и с много, която беше компенсирана, изтощението от тази работа, беше компенсирано с едно много голямо вдъхновение. Тоест, силите ни се удвояваха непрекъснато. И когато дойде музиката на Бачо Арам, на Арам Берберян за спектакъла, всичко беше предрешено това да направи фурор в България. И то го направи. И тогава, и не само тогава, може десетилетия, това беше най-добрият детски театър не само в България. Той е световно признат от Международната асоциация на експерименталните театри като един от най-добрите в света. Така че онова, което остана като наследство, е наистина Златно ключе. Към какво? Към душата. Към живата душа. Живата детска душа. Която остана и до сега. Ние нямаме нито един престъпник, нито един бандит. Нямаме нито един лош човек. От всичките състави през всичките тези години. Всички тези хора успяха, станаха доказани специалисти, прекрасни родители, вече баби и дядовци. Но всичко това се помни. Всичко това се помни. Това е една великолепна легенда на съвременна България. Ламбрин Сотиров, благодаря ти за гостуването. Надявам се да можем да се видим скоро време отново, за да довършим разговора ни, тъй като първоначално си намислихме още теми, за които не ни остава сега време, но пък до година, живот и здраве, можем да се видим, за да запишем останалите неща. С най-голямо удоволствие. В край... Да живее Варна, да кажа. Да живее Варна, да живее България. В края на днешното издание е още една годишнина, освен на тази на Златното ключе, както разбрахте следващата седмица. В последното за тази календарна година предаване ще ни гостуват те. Детски вокален ансамбъл Сребърни звънчета навърши 60 години от основаването си с празничен концерт. Началото му е поставено през 1963 година от известния хоров диригент Ангелина Милева, която през 1993 година създава Варненските звънчета. От 2013 художествен ръководител на състава е Юлия Недева, а корепетитор Гарине Пюзентян. В момента децата в групата са повече от 90. Вижте! Песните на Сребърни звънчета, с които са израснали поколения български деца, отдавна са влезли в програмите по музика на българските училища. За високи художествени постижения, вокалният ансамбъл е удостоен с най-високата национална награда в тази сфера – Златен петел. 60 години. Започва се всичко през 1963 година от хоровия диригент Ангелина Милева, която създава в Кюстендил Сребърни звънчета. След 30 години тя се заселва да живее във Варна, за наше голямо щастие, и през 1993 година създава Варненските звънчета. Ангелина Милева работи във Варна още 20 години. От 2013 година вече художествен ръководител Юлия Недева и Гарине Пюзентян е пианист. Посещавам Сребърни звънчета, откакто бях на 5,5, и мога да кажа, че съм едно от най-старите звънчета, които все още посещава тази школа, защото всички останали вече са пораснали в университети, докато аз имам още малко време да прекарам с този уникален колектив. За мен музиката е все едно да дишаш. Това е целият ми живот, просто е музика. И това всъщност, което ме задържа, е всички тези емоции, които чувстваш, когато си на сцената, и не само. При когато си в една стая и репетираш с госпожата някакви скучни упражнения, въпреки това
той е като храна за душата, наистина. За мен музиката е едно богатство. Това е едно богатство, без което според мен никой не може да живее. Защото лично аз без музиката не бих била същия човек. За мен именно това изкуство ме развива. Кара ме да изпитвам емоции, които никога не мога, не бих могла да изпитвам без нея. Наталия Георгиева днес работи като данъчен инспектор, но музиката и принадлежността и към вокалния ансамбъл в продължение на 21 години са това, което я вдъхновяват. Аз съм от основаването на Сребърни звънчета във Варна, 1993 година, когато госпожа Ангелина Милева, основателката изобщо на Сребърни звънчета в България, създава варненските Сребърни звънчета и съм от първите звънчета тогава. Сребърни звънчета е чест, гордост, щастие. Да си сребърно звънче е титла. Не всеки може да бъде сребърно звънче, достойно, което да съхрани през годините наистина всичко това, което ни дава вокалния ансамбъл Сребърни звънчета, защото той не е случайен ансамбъл и няма друг такъв по рода си. Продължавам с децата да се чувствам звънче и аз от време на време, нали, макар и професионалния път, който е съвсем различен и изобщо не е свързан с музика, но призванието ми, бих могла така да кажа, е детската песен, детската сцена и сребърни звънчета до край. Децата идват, защото им е приятно. При нас знаете много добре, че нищо не е задължително. Те идват от любов, изпълнени с любов към музиката и всяко едно дете, което иска да пее, да се изявява и като солист, ние сме му предоставили нашите сцени. Това се разделяме. Довиждане, приятна и спокойна вечер!